Уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Тодоров, ГЕРБ за пореден път е първа политическа сила в област Стара Загора. Благодарение на кметовете на големите общини, благодарение на общинските съветници, благодарение на кметовете на малките населени места, на структурата, на всички, които бяха в щабовете по общините и на всички, които дадаха всичко от себе си, за да бъдем първи. Разбира се, благодарение и на личностите, които имахме в нашата листа. И разбира се, благодарение на водача господин Тодоров, който застана с лицето си, експертизата си пред хората, за да им покаже ясно, че е време да имаме стабилна България. Резултатите ясно показват, че във всяка една община от област Стара Загора ГЕРБ вдига своя резултат. В община Братя Даскалови, където кандидата ни от Братя Даскалови беше само на 24 години, имаме над 21% покачване на резултатите. В Опан имаме над 19%. Николаево, община, в която нямаме кмет, община, в която традиционно силни са други политически сили, имаме над 30% повишаване на резултатите. Кандидата ни от община Николаево беше на 24 години. В Мъглиж над 30% повишаване на резултатите. Павел баня, традиционно силна община с кмет, който е от ДПС, 35% повишаване на резултатите. Гурково 21%. Гълъбово имаме 4% повишаване на резултатите. И тук е важно да отбележа, че Гълъбово и Раднево, пък и бих казал цяла област Стара Загора, получихме малко или много щети преди началото на кампанията, имайки предвид, че комплекса Марица изток е точно в нашия регион. Раднево 14% повишаване на резултатите, Чирпан 32% повишаване на резултатите, Казанлък 30% повишаване на резултатите, Стара Загора 29% повишаване на резултатите. Тези резултати ясно сочат едно. ГЕРБ повишава резултатите си спрямо предните избори с над 28%. Тези резултати сочат едно. ГЕРБ има над 20 000 гласа повече от Продължаваме промяната в област Стара Загора. Тези резултати показват едно. Тези резултати показват, че хората искат стабилност, искат България да е предвидима, да имат бъдеще за себе си и за своите деца, и това определено не минава през Продължаваме промяната, а преминава именно през нас, през ГЕРБ. Уважаеми господин Борисов, уважаеми господин Тодоров, въпреки добрите резултати, областното ръководство на област Стара Загора, както и цялата структура, не е спокойна. Ние знаем, че тези резултати ни задължават, защото ако искаме да имаме силна държава, трябва да имаме силни региони. Благодаря ви.